Здравейте! Аз съм София и съм тук, за да ви покажа следващия видеоурок. Днешната тема, това, което бяхте изпратили в коментарите към предното видео и в запитванията, които съм правила, доста от вас искаха да видят как се правят рози. Аз съм решила в това видео да включа 3 варианта. И за начало искам да ви покажа това, от което ще имаме нужда за работа. Първото най-важно нещо, това е полимерната глина. Аз съм избрала червения цвят, тъй като това е цвета, който най-често се използва, когато искаме да създадем роза. Разбира се, може да използвате всеки един цвят. Обръщам внимание на цвета. Аз съм избрала тук индийско червено. Така. Избрала съм индийско червено. Това е номер 24, Fimosoft. Обърнете внимание на другата глина, която е Fimosoft колено червено 2P. Тя е доста мека обикновено и аз от години съм я заменила с тази. Разликата в цвета е малка, но в структурата и по-точно мекотата на глината разликата е огромна. Тази за мен е по-лесна за работа, особено когато искаме да правим детайли, които са много фини, много фини и прецизни елементи. Е добре глината да не бъде прекалено мека, защото ще затруднява работата ни. Този вейнер ще използвам за листата. Ето тук съм си взела едно парченце зелена глина. Този вейнер ще бъде за червените листа на розите и имам резци. Ще опитам да работя без пресата. Искам да видя дали е изпълнимо. Взела съм и ето такава плексигласова точилка. Първото нещо, с което започваме, това, разбира се, е омекотяването на глината. Винаги преди работа омекотявайте. Няма как всяка глина да бъде изключително мека и с първото докосване тя вече да е готова за работа. Има необходимост от малко предварителна подготовка, малко да я стоплим в ръцете си, така че да стане по-лесна за работа. И моята вече е омекотена, смисъл. Виждате за какво време става въпрос. Сега, това с което искам да започна е един модел, който ще бъде без пресата. Опитвам се да я разточа малко на ръка, чрез раздърпване. Това е техника, която искам да ви покажа, когато сте начинаещи творци и просто искате да опитате нещо у дома. Не искам да имате изключително много инструменти за работа. Не правете моята грешка. Доста неща в началото си бях накупила, които реално нямах никаква идея как се ползват, дали изобщо ще ми бъдат необходими. Така че опитайте първо с видеа, които са с безплатно съдържание. Опитайте, ако ви хареса, вече естествено има платени цялостни курсове, които са с доста повече информация, знания, пълноценна информация и техники, които са полезни за цялостен дизайн. Вижте по какъв начин съм разточила на ръка. И мисля, че стана изключително равномерно за разточено на ръка и стана доста тъничко. Видяхте по какъв начин успях да го направя равномерно, като имах едни поглаждания по повърхността. Ето по този начин. Аз работя с ръкавици, защото по този начин за мен предпазвам както моите ръце, така и глината. Пазя глината по-чиста. Така, сега един резец. Ето този резец обикновено използвам за розите. Като диаметър това е около 1 см, мисля, че. Ако глината ви остава в инструмента, може да си сложите фолио преди това, найлоново фолио и след това да правите кръгчетата. Честно да ви призная, аз по този начин не работя никога, защото за мен това е едно
усложняване на работата. Предпочитам директно да си направя кръгчетата. Ако някое влезе в резеца с друг инструмент, ще избутам пръстче. Ако не става, може с клечка за зъби. Изобщо има варианти, в които може да си махнете кръгчето. Така че с фолио не съм работила никога. Просто става много по-бавно. Не работя с някаква точна бройка на листенцата. Винаги прави розата на око. Слагам толкова листенца, колкото смятам, че изглежда добре. Достатъчно добре разцъфтяла. И ще видите, че при розичките сякаш никога не е завършена. И още едно листенце, и още едно листенце, така че трябва да сте някога да спрем. Искам да видите само дебелината как се получила. За начало, за рози специално, мисля, че може да ги създадете и без да имате преса. За след това вече, когато разберете, че това е нещото, с което искате да се занимавате, пресата е изключително необходима. Защото улеснява работата значително. Сега притискам само между пръстите си, ето по този начин, всяко едно листенце. И гледам крайчетата, искам да са супер тънки, точно като на истинско листо. Това е едната стъпка. И след това, как правя текстурата? Бързо и лесно с едно движение. Ето по този начин. Притискам отново между пръстите и след това имам натиск върху вейнера. Това е когато искате текстурата да бъде от едната страна. Ако искате да има текстура листа и от двете страни, тогава поставяме в силиконовия вейнер и притискаме. И ето сега имаме и от двете страни текстура. Къде точно върху вейнера ще бъде позиционирана листа, това е ваше решение. Няма някаква специфична особеност, както ви харесва на вас. Ако искате да ви изпратя такъв сет метални резци, едно пакетче полимерна глина, цвят по избор, тези листа, извинете, този вейнер за зелените листа и другия за венчелищетата, само ми пишете и ще изпратя информация. Мисля да направя още 3-4 примерно. И ще ви покажа как ще ги оформим заедно в розичка. Когато правите листата, гледайте да бъдат тънички. Преди малко също го казах това нещо. Но ако искате да ви бъде елегантна и красива розата и наистина да изглежда добре, направете го така. Всяко крайче на листенцата гледайте да бъде тъничко. Така, късам парченце от цвета, с който сме правили листата. Правя го на топченце. След това с пръстчето напред-назад, без да имам натиск, само мърдам напред-назад и пръст е опрян в плод. И направих ето това остро връхче. С него ще работим. Сега първото листче увиваме
около сърцевината. Следващото застъпваме с предишното на същото ниво. И завиваме и него. Следващото поставям, отново гледаме нивото да бъде едно и също. Поставям в основата и само там имам лек натиск, за да може да се застъпи хубаво. Извивам леко навън и тук правя ето това. Отново вижте, само в основата завъртам, за да поставя листенцето. Извивам малко навън и след това ето това движение. Вие може да разиграете най-различни варианти, така че да опитате и други начини за създаване на роза. Това наистина е само един от вариантите. Роза може да бъде направена, мисля, че по повече от 10 начина, така че всеки творец може да си намери начина, който е лесен за него и крайният резултат, който удовлетворява. Сега между тези две листенца поставям следващото. Тук отново нивото е същото. След това отново леко навън. Другото пак застъпва предишното до половината горе-долу. Пак имаме само в основата. Малко листенцето навън и извиваме леко на страни. И като завърша, ще ви покажа розите, които правих вчера, за да може да видите колко още ще ми бъдат необходими. Едно-две листенца, като че ли. Ето това е момента, за който ви казвах, като че ли има нужда от още едно и още едно. Сега ще видим дали тези две ще бъдат достатъчни. Ако забележите, че глината започва да ви се лепи по ръкавиците и не ви е удобно по този начин, ето аз съм си приготвила мокра кърпичка. И в нея почиствам пръстите си, за да не се лепи глината по тях и да затруднява работата ми, защото при изработката на розите ни е необходима прецизност. И поставям последното. Така. След това изрязвам основата и оставям на стъклото или на молда, за да може да се изпече по този начин. Ако желаете да бъде част от някаква обща композиция, ето тук сега ще ви покажа един вариант. Тук съм ги изпекла предварително. Защо го правя това нещо? Защото не искам да се деформират, когато трябва да ги поставя в общата композиция. Още един вариант. Ето тук има по-малки розички. Ето 3 различни размера съм направила. Просто искам да видите, че наистина това, което ви показвам, го прилагам. Ето още един вариант. И още една чашка с рози. Така. Сега исках още един метод да ви представя. Ако нямате резците. За мен това е нещо, което изключително много улеснява работата.
Но все пак ще ви покажа и начин, ако не желаете да си купувате резци или просто на този етап искате да забавите тази инвестиция, защото това е инструмент, който се използва ежедневно, абсолютно във всяка една декларация. Когато искате да направите елементите едни и същи като размер, аз резеца го използвам. Те са, мисля, че 8 размера и ги използвам за всяка една декларация. Сега омекотих отново червения цвят. Малко на страни ще оставя. И правя като червейче или саламче. Ето по този начин едно парченце. Отново, когато разточвам, аз нямам натиск. Правя само движението напред-назад. По този начин ще стане равномерно и няма да имаме места, които да бъдат като хълмчета или вълнички. Почиствам си металния резец. Режа първото крайче, за да изравня само. И сега режа колкото може по-тънички парченца. При този метод розата ще стане по-голяма. Просто защото листата ще бъдат по-големи, които ще направим. И няма как да стане по-малка. Така че ще ги подредя по големина. След това ще ви покажа и третия вариант. По същия начин, както преди малко. Изтъняваме листенцата и това правим с всяко едно листо. Изтъняваме и след това си правим текстурата на вейнара и се връщам. Аз съм готова с тези листенца, но исках да ви покажа как съм ги направила толкова големи. Първо направих ето това притискане и след това видях, че формата се получава различно от тази, която съм си представяла. И съответно не ми изглежда красиво за листна роза. С този пръст хващам средната част. И тук с пощипване и леко внимателно изтърпване, защото листът е достатъчно тънък, има вероятност да се скъса, така че трябва да бъдем внимателни. И се прави ето тази форма, която на мен в пъти повече ми харесва и я поставям по този начин. С широката част по средата. Така, отново си правим топченцето. Сърцевината, знаете, колкото може по-остро връхче. По същия начин пръстчето напред-назад и пръста да е допрян до работния плод. Правим остро връхчето и започваме да слагаме, аз ще видя най-малкото примерно, да увивам около връхчето. Следващото застъпвам до средата на миналото. Следващите, както преди малко ви показах. Само в края въртим и след това леко навън оставям листата. Пак има застъпване. Само в основата притискам, извивам листенцето и продължавам с следващите.
Сега тук няма да режа крайчето. Оставям си ето така изправена настрани. И искам да сложим зелените листа отдолу. За целта малко си омекотявам зеленото. Аз го пускам на пресата на 7 степен. Тоест това е доста тъничко парче. Оставям го и сега трябва да си взема. Ще пробвам с обратната страна на този точкатор, защото искам да е по-голям размер на листенцето. Тази роза е голяма и съответно листата трябва да са по-големички. В момента импровизирам с обратната страна, защото ми струва, че размерът ще бъде по-подходящ. Ние да видим с толкова дали е добре. Само си заглаждам краищата. И сега, какво е важно при розата? Знаете, че листата са остри, така че само хващаме едното крайче и го правим остричко и леко изтърпвам напред. По същия начин тук изглаждам си краищата, за да няма такива къдрави завършеци. Отново изтърпвам само от едната страна и стават остри връхчетата. Поставям в вейнера и затварям с притискане. И ето какво красиво листо излезе. Пак хващам малко връхчето. За да бъде достатъчно остричко. Сега ще направя само 3 листенца и да видим дали ще ни бъдат достатъчни. Може би 5 ще ни трябват за нашата розичка, но разбрахте идеята. Сега ето тук искам да имам повече място, за да държа розата. Поставям си в основата и ето тук го притискам листенцето. А реално ето това ще се вижда отгоре. Така. Следващото слагам до него. Може леко да ги застъпите. За мен така мисля, че е достатъчно добре. Колко още да направим? Значи, да, точно толкова, колкото ви бях казала, още тарички мисля, че са достатъчни. Направих си останалите листа и ги поставям на розичката. Даже това ще е последно, няма да имам нужда от другото. Колко станаха? Точно 5. Значи, но допълнително съм си била направила. Добре. Тук вече може да си извиете както на вас ви изглежда добре листенцата. И имаме красива визия и отдолу, и отгоре. И след това вече ще си изрежа основата. Ето как изглежда отдолу. Текстурата се вижда хубаво.
Така, почиствам пак резеца и сега ще поставя тези няма да ми бъдат необходими. Малко парченце си омекотявам и ще пусна на пресата, за да видите и третия начин. На пресата ще пусна на 5-та степен. Това е не много тънко, не много дебело, но сравнително фино, така че да не е необходимо много да притискам и да отнемам от обема. И ще ви покажа третия вариант. Омекотила съм, пускам на пресата. Правя със същия резец 10. Този път ще направим кръгчета. Така. Горе-долу. Мисля, че ще бъдат достатъчни. Отново, по същия начин отнемам от обема, правя текстура и по този начин действам с всички. Тук особеното е как ще направим розичката, така че след мъничко ще ви покажа. Направих листенцата. Правя си топченцето, острото връхче. И отново започвам да завивам листата. Първото. Второто също, за да може хубаво да се скрие основата и да изглежда красиво. Сега следващите. Слагам отдолу и не завивам. От средата слагам още едно пред него. След това още едно вътре. И това е последното. Така. И оставяме навън всяко едно листо. И отново може да направим краищата. Леко извити. Добре. Това е първото ниво. След това продължаваме с още един слой. Поне така ми се иска на мен, като че ли в момента не ми е завършена. Това роза, която е тръгнала да цъфти хубаво и да се разпъпи. Така че ми се иска да направя още. Правя още 10, например, листенца. Сега следващите поставям така, както поставихме при първите два варианта. И леко изтърпвам навън. Пак си застъпвам с предишното. Малко навън.
Ами да ви кажа, различна е визията. Различна е визията и на трите. Режа си основата и сега ще ви ги покажа. Ето така в ръка. Ще ви покажа тричките. Така. И тук е третата роза. Сякаш на мен втория вариант най-много ми хареса. Ето това се получи. Това от мен. Благодаря ви, че изгледахте до края видеото. А за тези от вас, които вече искат по-задълбочени знания, знаете. Пишете ми, ще изпратя информация към всички обучения. Благодаря ви и желая да бъдете вдъхновени. До нови срещи!